Ето, хода на манастира. Си имам правя. Здравейте! Здравейте! Предаваме на живо от манастира, където срещу мене пише Света място Троица. за пушене. Ето, място за пушене. Манастир се казва Света Троица. Света Троица. Моля, без подсказване. Тук има много хубави патици и кокошки. Кокошките в момента са излезнали на разходка и са наистина много интересно явление. Трябваше да ми помогнете. Патиците са дебели и много се клатушкат и издават звука па, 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 па. И са супер симпатични, между другото. Но сивата патица мен лично повече ме кефи. Да използвам една по-такава нетрадиционна дума. Това е мястото, където се сгушихме на топло. Всъщност много ни хареса. Кажи, че не е спрял да вали, бе. Не е спрял да вали. В момента също вали, но вие не го усещате, тъй като само ни гледате.